Здравейте хора! В днешното видео ще ви покажа как да се направите собствена лимонада с вкус на арония. Та хора, мисля да продължаваме и да ви покажа как се прави. Така хора, за целта ще ви е нужна сламка, ако по желание също лимон, такава чашка вътре да сложите лимонадата, газирана вода и такова сокчето, което ще правим лимонадата. Да започваме. За целта хора изсипваме първо това сокче. Изсипваме малко, стига. Изсипваме до половината. Не точно до половината, сега ще ви покажа доколко. Ето така, до тук. След това, хора, сипваме и газираната вода, малко изпръска. Така. Ето. И сега го разбъркваме хубаво с сламката. Да се овкуси хубаво. Сега да пъме. Да. Добре. И по желание, ако искате, слагате вътре и лимонче. Хора, стана брутално. И след това, така затваряте, ако имате такова шишенце. Хора, ще стане брутално вкусна. Знаете, много е вкусна. И хора, лимонадата ви е напълно готова. Ето. Просто хора, уникална е. Топов да топе. Та, ако искате да се направите така лимонада, влезте в канала ни и ще разберете как се прави. Това видео ще ви покажа как се прави. Затова хора, това мисля да е от видеото. Затова абонирайте се за канала, лайкнете това видео, а от мен чао и до следващия път!